Сега се трипи да загледаш далечината. Ой, малко жега ни трябва да цъфнат да си унищаваш по-шарго. Right, сега ще се къде бих ти горе, там след този завой. Да, след следващия завой е там има един блък. Има една детска площадка, един кър. И имаме ще джампи на тази детска площадка. Дойдохме от Пичковци. Там ми е предложението. И не е направо да пиеме на там надясно, да се минем къщи. Ако намерим някъде да седнем на без въздух много, може да седнем за 5 минути. преди Stinky Station.
ricetto poder risceso con un zone away, just to spend up for it. Approximately 4.6 million years. That's not news. It's fucking sci-fi. Mi ci scaraffi, non è